Да обърнете внимание на структурата на телата и на лицата им, защото след малко ще стигнем до един раздел. Не знам дали сте стигали до това нещо, как сте го учили вие. Да, това е старата наречница. Една зла бабка. Тази част, предполагам, също ви е ясна. Сториборда. Тук не съм дала поредните, просто някои готини такива моменти, които много са ми харесали. Това нещо е правено от друг художник, не съм го правила аз в случая, защото само там ми липсваше. Доста бяха нещата, които трябваше да правя по този проект. И вече и като видите, като разбира се, това е още без осветление, без шейдинг, без осветление тези тук. Този лист отдолу искам да ви покажа всъщност част от процеса, тъй като по анимационния филм ролята ми беше като сценарист, съответно да адаптирам текста на книжката, така че да се превърне в филм. И като главен художник, подготвяйки тези неща за целия екип след мен, 3D, аниматори и съответно като арт-директор един вид, защото те ми подават това, което са направили и аз трябва да кажа дали това отговаря на концепта, който съм подала в началото.